Така. Здравей, добре ни дошъл. Много ми е приятно и на мен. Честит празник. Честит празник. Веско, като дойдеш някак си така става... Виж колко приятно. Знам, че дойдеш с настроение, с усмивка и с добри новини. И на мен много ми е приятно. С двойно добри новини. И се радвам, че да. И се радвам, че сме заедно вече с вас. Никога не съм... Аз всъщност отдавна не си ме канила. Един път бях преди няколко години, когато имахме връзка с Наско от Импулс от Америка. Толкова отдавна ли е, Веско? Толкова отдавна беше и предишния път. Ама сега би... Сега си вземи бележка, значи аз ще се погрижа за това нещо. Често ще се виждаме. А на мен винаги ми е било приятно. Ема това, супер, което казваш, наистина е така. Днес имаш двоен повод да ни гостуваш. Двоен удар, така да го наречем. Двоен удар, но двоен повод. Е, двоен удар, добре, то си е и два дни си е повод. Още през юли, когато пуснахме в интернет касите обявяването на нашия концерт за тази дата, 23 ноември, продажбите започнаха толкова бързо, че до края на август ние имахме вече повече от 1500 билета продадени. И това ме навя на мисълта да се помолим на НДК да ни дадат още една дата, ако случайно е свободна. Те откликнаха, дори промениха малко около кинопанорамата, програмата си и получихме втората дата. И реално рекламата за втората дата е от края на септември и съм много щастлив, че залите са пълни. Може би Арена Армеец миналата година, може би постоянството на моята дейност вече толкова много години повлече крак и съм много щастлив. Сега вече всичко е в моите ръце и отговорността. Не се ли замисли, че като не си в Арена Армеец, ще е малко за... Няма да успеят да дойдат всички за един ден. Не смятах така, защото все пак представям нов албум. Затова и не отидохме в Арена Армеец, тъй като там е за... юбилейни концерти, за песни, които всички да пеят, всички да се веселят, докато сега все пак една част от концерта ще бъде много сериозна смисъл. Хората ще чуят песните за първи път с огромен оркестър, с голема вокална група, с страхотно обезпечаване техническо. Сигурен съм, че технологиите мултимедиа отново ще бъде на ниво. Всичко ще бъде с, да, огромно количество мултимедиа, LED системи, въртящи се сцени, две различни сцени, три различни сцени бих казал. Всичко е свързано с много хора и моето вълнение вече, виждайки, че залата е пълна, е в това всеки да си свърши работата и технологиите да ни ме предадат, защото наистина... Няма да те предава нищо. Машинарията около всичко, завъртането на сцената... Да, за съжаление, зависиш и от много други неща, не само от себе си, от таланта. Така е, наистина ти го наричаш този нов най-любовният ти албум. Ами, така е. Не ми се искаше вече да пея песни за тъгата, песни за социални, песни за родния край. Много такива мелодии имам. Те ще бъдат отново в моите репертуари за напред, в моите песни. Този албум така тръгна. Просто е много любовен, много красив. И като всяка последна любов е най-любимия ми. От тези 28, които съм направил. На мен ще ми хареса, че е любовен албум. Сега, аз знам, че датите 23 и 24 ноември съвпадат и с броя на концертите. Точно така. 23 и 24 концерт в зала 1 на НДК ще бъдат за мен. И отделно Арена Армеец. Така ли? 23 и 24? Да, като бройка концерт. Като бройка концерт и отговаря на датите, виж. Кога беше първият, значи 23, като се върнах? Първият беше 99-та година. Само че аз имах много години по два концерта. Значи Коледен и Великден. Един път на Великден представях нови албум, а за Коледа коледните си концерти. 5-6 години беше. Различно ли мислиш, че ще е този път? Ами ние винаги се стараем да бъдем... Всеки концерт по някакъв начин различен, обаче... Но този наистина стана много различен. Отношението ми, аз никога не съм имал контакт толкова дълъг и постоянен с публиката, както ще бъде на този концерт. И не искам да издавам точно какъв. Освен това, тези въртящи се сцени, това е нещо наистина ново за моите спектакли. Да. Най-лошото е, че дори не можем да поканим хората, защото вече няма как да дойдат. Аз скоро казах, че зала едно е като женското сърце. Тя винаги има място. Това ще ги кажа, поне за втория на зали останали малко. Те ми казват, че няма, но обаче винаги има едно, така като ги наредиш 50-60 места, единични, които все още могат да приемат. Е, значи казваме им все пак. Тогава 23 и 24, ако имате късмет, пробвайте се. Надявам се да бъде всичко така, както сме го замислили, и последните желаещи да дойдат на концерта.
Успех ти желая, Веско, от сърце. Вярвам, че ще бъде така. Ще бъде успешно. Беше ми много приятно. И след това да си почиваш активно. Хубави празници. След това ми чакат хубави дни. Много коледни концерти, но и хубави дни, които за всички ние. Да, всъщност аз като казвам си почиваш, ще работят. Той ще работи със сигурност. Да, така че, но нищо след това. Но няма тези отговорности. Просто са концерти, участия, весели хора, предусмихнати, празнуващи. Така че това ни е нашето призвание. Отговорността е сега. Успех тогава на концертите, Веско. И аз ти благодаря. Всичко добро ти желая. Така. Ох, не ми е комфортно, като някакси като си от тази страна. Искаш ли си дойдеш на място? Странно ми. Защо? Нека си останам така. Добре, айде стой си така. Казвай сега. Как да го направя този преход, освен генерално да го направя? Така. Учени поправят собствените си гени с цел подобряване. Да. За да се превърнат в супер човеци. Значи, може да се каже, че те експериментират със себе си първо. Засилват силата си, сетивата си, чрез... Променят ДНК-то си. Променят ДНК-то си, влияят върху гените. Това е отвратително и то учени. Значи, твърди се, учени, първо го питват върху себе си. Mm-hmm. Да. Твърди се, че с малко повлияване на гените, можем да се... Ето, виждаш тук как се... Каква е тази някаква лепенка... Добре, така се споделя. Взима се ДНК и явно нещо така, се обработва и се връща модифицирано. Това е биохимикът Йосия Зайнер, който е първият човек, за който е станало известно, че е редактирал своето ДНК. Ето, по този начин взима, повлиява и... Ето, виждаш тук с различни маркери си прави процедурите. И сега той повлиява върху едната си ръка. Тази ръка ще се превърне в изключително силна. Не знам, що само върху едната. Може би, за да се види разликата с стандартната. Mm-hmm. Значи, той премахва миостанина от клетките си. Това е което потиска растежа на мускулите. И чрез генно редактиране повлиява... Да нарасне на... мускула. Точно така, тази ръка да стане доминираща на другата. Пък какво ще се получи, не знам. Има друг учен, който пък ще си модифицира гените, разбрах, за да вижда ултравиолетовия спектър. Луди много, част от тях са и учени. Освен това, този дизайнер се занимава и с продажба на такива комплекти. Значи той го превърна като в бизнес, така че можеш да си купиш нещо, което искаш да си подобриш. Искам аз да ти кажа нещо много интересно за кенийските жени. Там трябва да се действа на отлични гените на кенийските мъже. Бегачки на дълги разстояния. Отлични бегачки, мъжете са отлични бегачи, но се оказва, че се държат много лошо с жените в Кения. Отнасят се с тях като с вещи. Това не е в Кения, включително, в някои племена само. Включително, да, ще ти кажа къде, въпреки че аз мисля, че е почти в цяла Кения, защото знаеш, че много пъти цитирам една книга, която не се сещам как се казваше, за една англичанка, женена за кениеци. Тя разказва цялата история на живота в едно семейство кенийско. Беше отвратително. Беше наистина ужасно това, което разказваше. Тук става въпрос за жените от племето Самбуро, които се отделят и създават свое селище, защото се опълчват на мъжете, които имат правото дори да ги убиват, продават бижута, които те правят на туристи, успяват да съберат пари, да направят свое собствено село, Умоя се казва, и да направят включително училище с децата си. Прекрасни отделили жени, поздравявам се от мъжете и се ги ограничили. Да, точно така, нямат право на достъп мъжете в това село. Но това, което ти цитирах за тая жена, това, което разказваше, включително, освен за лошото отношение, освен, че те работят непрекъснато, правят всичко, включително в секса бяха третирани жените кенийските като вещи. Те са просто предмет за доставяне на удоволствие на мъжа. Никакво отношение към тях. Та книга, вероятно, има и художествена измислица. Тая книга, не знам, може. Но да ти кажа нещо, което е така доста по-актуално и съвременно. Импланти на ирис променят завинаги цвета на очите. Значи не само ако си недоволен, защото може да си издирван. Това го разбрах, защото ми е интересно, да. Ти да не би да искаш да променеш, няма променеш. Ами не, просто ми стана интересно с много фин значи, силикон. Значи характеризирано е, освен като нова и като доста противоречива хирургическа намеса. Виждаш тук преди и след, може да са сини, да станеш кафеви. Да, но създателите казват, че е абсолютно безболезнена, безопасна и много бързо за около 15 минути. Безопасно, но само като си представиш, че се прави с една миниатюрна игличка, това е изключително гъвкав материал. Поставя се. Само да кажем, че виждаме и тук и за лазерна хирургия. Лазерната хирургия, знаеш, че се ползва много за корекции на зрението. Тя обаче е по-сериозна процедура. Това е медицинска тази процедура. Не може тази да се коригира медицински дефекти. Тя е козметична процедура. 15 минути на око. Е елементарна. Значи, влизаш с зелени очи, след половин час излизаш с
червени, например. Много, много финна леща се поставя над твоя собствен ирис с игличка, както ти каза. Еми да видим, дали ще се наложи. Хубавото е, че може да бъде и извадена, ако някой решиш, не се хареса, да не иска и така. Ти може да си ги смееш често. Да. Нещо, което аз намирам за изключително практично в домакинството. Спираш. Нищо практично не намираш, защото отивам Деси, ме очаква заедно с Деси, мисли, че нещо практично ще ти предложи. Деси ще ми предложи нещо свързано с красотата. Практичното в случая не ме интересува. Аз съм жена. Добре. Търся от кого? За поредната кражба ще ни разкажат те двамата. Аха. С. Да, гледай сега с Костадин Бенедикшън, гримьора и фризьор. Кражба от звездите при това. Айде да чуем. И безнаказано се измъкват и двамата, като крадат хитринки за външния вид. От кого ще го направят сега, ще ни кажат. И с корони и двамата, здравейте!